Аз ще му кажа. Значи имайте преди, че това е зимен месец, нали, може да има сняг, пътуването може да и трябва да се направи за всичките хора да е удобно. Да. Ами, аз ще забера, като тръгна тук, аз ще забера Пано, Господа и ние двамата, а седмитко ще взема. Веско как може да стане, да отиде до това, до Нова Загора? Той не е далеч от Нова Загора, от Твърдица, но трябва с кола да е ходи човек. Някой трябва да го прекарва. Какво предлагате? Как да го направим? И забравим научим решение. Добре, ще е може да няма сняг, той не се от знае. едната страна, от Сливен и от тук да бъде център. Значи 24 януари? 24 януари, правим го сега в Нова Загора. Пак ще видим как ще пътуваме. Това е в Нова Загора, така ли? Нова Загора. 10 часа. В 10 часа. Януари.